Когато говорим за любовта в действие, нещо друго, което Божието Слово, Библията ни призовава, е ние да се молиме и да показваме любов към народа, който Той нарече Моя народ, и към земята, за която нарече Моята земя, и там, където нашия Господ и Спасител Исус ще се върне да управлява за 1000 години. И това е да се молиме за мира на Иерусалим, да благославяме народа на Израел, да стоиме в подкрепа за тях и да ги издигаме пред лицето на Господа. Може би част от вас знаят за съществуването на Международно християнско посолство в Иерусалим. Това е всъщност една надденоминационна организация, която има представителства в повече от 80 страни по целия свят, и чрез тези представителства са достигнати над 160 страни по цялата земя. Това е една организация, която изразява и на дело показва любовта към еврейския народ, съпорта, подкрепата, стоенето заедно в молитва и на практика за народа на Израел и за неговата земя. И ние сме щастливи пастор Иван да бъде регионален директор за България на Международно християнско посолство Иерусалим. Тази година организацията реши да проведе своята ежегодна конференция на територията на нашата страна в България. Точно в този месец март, в който ще се проведе тази конференция, и месеца, в който ние всъщност празнуваме може би най-големия подвиг в новата история на България, и това е спасяването на скъпоценните близо 50 000 евреи, които са били и които са живеели в територията на нашата страна. Точно в този период ще се проведе тази конференция. 11 във вторник в 14 часа тук на това място в Християнски център София ще има отворено събрание, което е специално за пастори и за лидери, но аз вярвам, че Господ е призвал всеки един от нас да бъде лидер на своето място, така че ако имате възможност и ако Бог вложи в сърцата ви, заповядайте в 14 часа във вторник, на 11 тук и на това място, за да имаме събрание, на което отново да бъде издигната темата за еврейския народ, за Израел, за подкрепа. Ние ще имаме време на молитва, разбира се, ще имаме някои практични насоки, които да бъдат споделени, за да можем да имаме ясното разбиране и правилното стоене именно във време като това, в което живееме, когато, за съжаление, отново се надига антисемитизъм, когато, за съжаление, отново се надигат разцепления и разпри и негодование един срещу друг. Ако нямате възможност да дойдете, издигайте го в молитва. Молете се за мира на Иерусалим, казва Псалм 122, и нека благоденстват всички онези, които благославят името ви. Нека Господ да ви благослови.